Здравейте, приятели! Аз съм Джозико и днес играем на Sheep Quest в Mineplex. Искам да отпразнувам това, че имам нов компютър. Точно така, приятели. Геймърски компютър. И смятам да ви кажа, че днеска е Christmas List, приятели. Защото се получи геймърска мишка, геймърски нов компютър. И най-важното, за Коледа ще получа най-якия ранг и в Mineplex, и в Hypixel, така се надявам. Също не е само това, направих си нов скин специално за Hexa Gaming Christmas. Точно така ще махна коледните дарежки, когато не е Christmas, но сега сме близо до Коледа. Да го направим, приятели. Sheep Quest. Смисъл е много забавен, но много се радвам, че така се случват нещата. Ранка е чисто нов, което е добре. Хайде, къде беше Sheep Quest? Ето го. Чакайте, че за първи път геймърския ми компютър играе на Minecraft, което ме радва. Така. Не! Съдъфул, не! Шит! Окей, приятели. Само защото ако някой дойде да ме гледа, много ще ми пречи. Приятели, ще се върнем когато започнем. И, приятели, ние се върнахме. Имахме малко проблеми отзад, но нищо. Оправихме ги. Така, това е Sheep Quest. Ще вземем. Аз за тази игра разбрахме скоро. Не я хитнахме. Няма да ги бавнеш. Како? Така да се оставиме. Добре. Така, този е мъртъв. Бяхме само на 2 сърца, приятели. Това е пик. Още един или там да убиваме? Чакайте, защото са твърде много, they are too much. Твърде са много. Не можах да се справя с всичките, но се справих доста добре. Новия ми скин много ми харесва. Върнахме се, приятели. И добре, нашия тим. Колко сме? Двама! Шит. Как да спечелим? Айде да бягаме. Но, шит. Точно преди да взема. Не, няма да стане. No, shit. Fuck you, bitch. Окей. Не! Нупсът. Те твърде са много. Хайде де. Да, с твърде много хора да справиме. Така. Значи, не! There's too much. Твърде са много. Колко ти вземем? 2. Не! Да бе, нашите са какви са нубове. Само аз ли съм? Стига. Натко. Трябва да взимам. Чувствам се самотен, приятел. Защо не избрах където? Добре. Твърде са много. Приятели. Не мога да взимам. Не съм. В смисъл, че съм добър на тази игра, ама не когато съм само в тим. Трябва някой да пази. Трябва пак това. Flying, Джозико! Фляй! Добре. Твърде са много. Ето. They're so much. Не мога да се справя с тях. Сега какво да направя? Ще го на килсовете. И леко ще им правя дискомфорт, защото сините единствено не са ме убивали.
Вземи кила, бе! Келеш! Уаа! О! Чакайте, че ми лагна яката. О! Хубав лък си имаш, момче. Fucking knockback. О! Така. Как се? О, ну. Не. Няма да ти стане номера. О, как можах? Съчено. Така. Чакайте, че ми пречат в момента и... Този го мраза, бич. Искам да слезна и пак да го убия. Лоп, това не е той, но как и да е. Уоу. Нека та игра. Блу водят, браво. А колко кил си имаме? Пише ли ми? Кога ще не спиш колко кил си имаме? Аз не знам колко кил си имаме. Не! Мислих си, че пишеше колко. И 11 kills, приятели! Добре, пак да започнем игра. Но, приятели, да започваме. Не където. Пак да не ме изоставят мобовете. Не. Никой не влиза. Waiting players. И приятели, ще се върнем когато започне. И приятели, ние се върнахме и сме от Red Team. Да го направим. Приятели, започваме. Този път имаме някои известни не-нубове в нашия тим. Надявам се, да знам. Дали не са нубове. Така, приятели, само ще помоля на асистента ми да намали телевизора. Така, приятели, помолих го. И извинете за това. Но все пак, къде сме? Добре, някой трябва да пази от тази арена, не съм играл. Аз съм много добър на тази игра, ама не съм я срещал, не знам защо. Ще изиграем още две игри. Започнахме ли? Колко сме от... Сериозно, на мен ли ми се пада се да сме най-малко в тим? О, той е пич. Така. Първи кил на лице. Дабъл кил, приятели. Много сме добри, значи. О! Да си пазиме овцете и каквото е това. Уоу, тимче. О, бях твърде много. Не! Твърде съм много! Помогнете ми! Моля! 2 на 2 сме с блу. Грин едно, грин... Сега грин са на... не, грин не са толкова много. Този лоу, този е мега добър. GG, той е добър. Аз го подценявах. Подценявах го, приятели. Подценявах го. Никога! Наистина го подценявах! О, аз съм виновен! Оставете ги! Чудовище! Ох, и този съм го подценявал. Не мога да спрям! Айде бе! С колко? 0 сме, сериозно? И съм самотник отново! Аз съм само куче.
Що? Нуп! Лоп, няма повече да ме убиваш. Разбрали ме? Разбрали ме? Ей, така спрей. Нуп. Не, на нула. Пак ще губим килс явно. Не мога да си намеря свестен тим. Казвам. Блю ще избера другия. Път да видиме. Казвам да видиме, защото... Нямам, нямам, приеми го, не съм някаква банка. Един път си го взел от мен, втори път не можеш. Ей, така се прави. И срещу теб също, нуп, сигурно сега се садна. О, сериозно, пропусна. Също ме уби, защото съм на малко, дай да... Не бъда на малко, но да видиш на какво ще те направя. На леко препържено кюфте. Точно така. Отиват ми. Уоу! Втора ли поредна игра Блю ще спечелят? Няма да стане. Този Раджоно е много добър, бе. Много добро момче, бе. Много добър ПВП. Но да видим. Аз и Блю съм... Аз ли съм? Много малко съм, бе. Дай да ви смажа. Ело ги няма, мисля. Имаме един ело. Това самотни като мене. Ама държи една овца. Ох, този се ме убива. Искам да отида при него и да му кажа: абей, бич, повече няма да ме убиваш. И сега го правя. Повече не... Ох, това ми пречи. Ох, същия ли? Роджина. Ох, що винаги оставам на малко, докато стегна. Ама много ми харесва скинът ми. Christmas Hexa Gaming. Няма да им... Те има цели 11 края. Овце, аз пък да. Няма да стане. Няма двамата да ме убиете, разбрахте ли ме? Убих Роджина. О, стига де! Селио! Hard Rush! Някой отзад, който ми обеща нещо сега, не го направи, но както и да е. Винаги правя намеци, за да не се карам с него. Бом! О, стига де! Тим! Дай едно в едно, бе! Нужна ми е стратегия. Не мога просто и така да се хвърля. Те заедно взимат 5-4-9 демеча, аз убивам единия, после то да имаме довърши. Това е стратегията, дали да взелим леко. О, разделени са! Разделени сте! Не. Так му бяхте разделени, бе! Сега 8 килса. 7 дори. Много малко килса. 10 килса. Това е добре. Нека пак. Кой ти им? И приятели, ще се върнем когато започнем игра. И здравейте, приятели. Тоест, ние се върнахме, разбира се. Иначе, ако бяхме започнали клипа от начало, ще е много. Не. I'm blue team. Because I'm blue. Добре. Да се приготвиме. Така. Миналите игри бяхме по килсове, ама сега дано Блю са много. Блю са един, двама, тадима, Грин са двама. Може би ще се справиме, нали? Смятам да се снимаме там на върха на Еверест. Извинете за това. Така. Не мога да изкача Еверест. Не би джамповете, ако не сте за Еверест. Така. Така. Добре, ние сме... Ти пазиш, разбрали? Тут? Така, седно, че му говоря на друг език. Пазете, точно така, бе. Всички тръгнахте. Сериозно? Аз идвам да ти хелпвам.
Няма да ми баваш приятеля, бе. Разбрали ме? Няма нито килс, нито победа да взема. Защото от моят тим са нубове в PvP, сигурно. Не, нуп. Мерси. Така. I'm chasing you. О, да, вижте кой е добър. Аз съм добър. Искаш още ли, бе? Искаш още. О, заслужи си го! А не! Някакъв мим! Абе, ей! Така. Приятели, може би да спечелим и да си вземем килсовете. Що тук няма някакъв добър? Уоу, този... Няма да ми баваш, приятеля, бе. Уоу, село. Бум. И не съм умрял нито... умрях ли? Тук всъщност да умрях. Браво, приятел, че аз те пазя. Взимай това. Още една игра. Още едно от моят тим. За първи път не са някакви селяни. Браво! Италиано! Хайде, носи пич! Лоп. Така, хайде бе, той е на от ПВП, ама е добър на шип. С голяма преднина, хайде момче, движи се! Сгреши пътя до хайде. Аз отивам да елиминирам някой. Дабл тим. Първия мъртъв. Втория с лъкът му красив. И втория мъртъв. Третия дали ще се справя. И още един убит. Тук ще имам кил и победа. Справихме се добре, какво? Много килс. Обичам килс с новия ми геймърски компютър. Добре. Какво удаш това, бе? Теб те убих няколко пъти вече. Не можеш да справиш мен, приеми го! Много сме добри. Аз съм главно добрия. То отива сам! Браво, момчето, порасна. Порасна, казвам ти. Порасна. Ама тук някой да сте и умира, като мен. Или оживява. Като мен. Още един кил! Приятели, във вихъра съм си. Още един кил! Не си тръгвай, хайде, момче, не бъди лош. Какво да направя? Не мога да се справя с всички, не съм някакъв алфа. Няма да ме пипаш, приятелчето ти, защо си лошо момченце? Не можеш да го пипаш ти. Хлоп, я внимай, бе. Откъде се взе? Откъде? Не знам, не ми пука. I don't care. Искам да ги сложа там. И колко килс ли направих? Колко килса? 0-0?
12 килс! 1 кил асист, направо съм много добър. Направо всичките ги правя на нищо, приятели. И сега ще паузирам и когато намеря арена, ще се върна, приятели. Тоест, когато започнем игра, ще се върна, приятели. Приятели, ние се върнахме и това е Sheep Quest отново. О, няколко игри на Sheep Quest. Ей, I joined the blue team. Сигурни ли сме, че е Sheep Quest? Да, сигурни сме. Сигурни сме. Нали? Хо! Много се радвам от миналата игра. Просто се развихрих с новия ми комп. Той ще се изтощи просто. Защото нон-стоп гейминг ще има на него. Нон-стоп всекъде. Нон-стоп PvP, нон-стоп от всичко. Но. Имаме двама нуба. Ама те, които са нубове, можем да спрем. Не, предполагам, че са нубове по имената. И аз в началото. О, всички ли бе? Война! Хайде, приятел, да. О, не ми пипай приятеля, бе. Нашествие! Нашествие! Лоп, лоп, лоп. Йес! Добре, още един кил. Още един кил. Още един. О, твърде много убих сега. Не ме обвинявайте. Не! Редни. Yes! Хайде бе. Шбе. Не ме бавай бе. Оп. Не, как умрях от нуб? Не мога да повярвам. Не. Айде бе. Чакайте, приятели, че снимам. И приятели,